Скъпи ученици, скъпи колеги! Празникът на едно училище, което е получило гражданското име езиковата във времето, е празник личен за всеки от нас, който е тук в тази зала, който някога с нещо се е докоснал до Ловешката езикова гимназия и това докосване остава завинаги. Не само защото Ловешката езикова е първата българска езикова гимназия, Нико чухти, но ще го кажат по-нататък. Защото 67 години Ловешката езикова гимназия впечатлява не само Ловеч, Ловчанско, а цяла България, би казал целия свят със своите резултати. Защото за тези 67 години нашето училище се е превърнало в емблематично място за всички деца на България, в което те получават най-доброто от образованието, което могат да получат. Това са неща, които ще чуете след малко сигурно, защото не знам какво госпожа Иванова е сътворила като сценарий, но тук има представители, тук е началника на инспектората, кмет на община Ловеч, които могат да потвърдят, че когато трябва някой да бъде представен от Ловеч, когато някой трябва да бъде представен от Ловешка област, това са децата на езикова. Това е едно признание към техния труд и надявам се такова признание, което ние получаваме от тези институции във времето и ще го получаваме за напред, за което благодаря. Ловешката езикова гимназия е това място, което се чува, дай Боже, дълго време, младежкия глъч, учителския ентусиазъм и помощта на родителите, които са градили и ще продължават да градят своето училище, училището на своите деца и на техните деца. Защото в тази зала присъстват не знам колко поколения, на малкото 3 завършили, учещи и дай Боже пристигащи наесен отново ученици. Това е една традиция, която означава, че наистина това е едно уникално училище, място, което дъхва вяра, че образованието в България има бъдеще. Безспорно, езикова гимназия се е превърнала в емблема на града. Искам да кажа нещо, което е безспорна истина. Ловеч без езиковата няма да бъде това. Няма да бъде този град, който е сега, за това, че за да бъде Ловеч, да има бъдеще, трябва да има бъдеще и нашето училище. И накрая, нека да си пожелаем езиковата, както всички я познаваме, независимо дали днеска ще празнуваме 40, 50 или 5 години, кога е завършил, да има силно и устойчиво развитие, да продължава да ражда таланти, които да proslavят града, да прославят Ловешка епархия, дяла Владика, да представят страната и да бъде едно устойчиво място за българския учител, които изпълняват своята мисия да образоват или продължават мисията, за която говориха, да просвещават, за да създават и да просвещават другите. И част от тези учители е госпожа Татяна Морова, която тази година беше удостоена с ежегодната награда на името на Екзарх Йосиф. За жалост, по здравословни причини тя не присъства, но смятам цялата зала, която присъства, да я поздрави. Желая ви честит празник и се надявам, че бъдеще училището като институция, Ловешката езикова, ще работи занапред, да прославя доброто име на града, доброто име на Ловешко, доброто име на страната. Защото нашите училища учат най-добрите деца, ще продължават да учат такива, работят учители възрожденци, дай Боже такива да работят. И най-добрата новина е, че младите учителите, които постъпват, вървят по този възрожденски път на своите учители, които са ги учили. И това е добрата новина, която означава, че младото идва в училище, а едно училище, което приема младостта, е обречено на вечност.